Дами и господа, започваме с дискусия по най-актуалните теми тук, а и в България в момента. Представям ви колегите Десислава Минчева, кореспондент на BTV в европейските институции и в Париж. Представям ви Георги Готев, главен редактор на Euroactive, и Момчил Инджов, кореспондент на Клуб Z в Брюксел и европейските институции. Здравейте, колеги! Благодаря за поканата. Здравей, Слави. Здравей. Благодарим. Много ми е приятно. Почти година след началото на войната в Украйна, как се промени атмосферата тук по тези кулуари? Деси? Светло зависи от гледната точка. Струва ми се, че изключително различен, главозамайващо различен може да бъде дебатът на европейско ниво и на национално ниво. Те са коренно различни. Особено ако една държава е в предизборен период, и то много често. На европейско ниво, първо, изключително рядко Европейският съюз и НАТО са били толкова единни. И на европейско ниво има решение. Военна помощ за Украйна. Такова решение се взима на европейско ниво единствено и само с консенсус. Само една държава, независимо, може да се казва Унгария, може да се казва България, която и да било на теория, само една държава, ако е против, има вето. 27 държави членки на Европейския съюз са казали да. Когато има такова съгласие на европейско ниво, то не може да остане само на думи. Трябва да има и действия след това. Този дебат обаче по различен начин е транспониран на национално ниво. Вече е национално ниво. И там, зависимост от вътрешно-политическите събития, от вътрешно-политическите битки, този дебат изглежда по различен начин. Пример от последните дни. Преди една седмица имаше втори тур на президентски избори в Чехия. Бивш генерал от НАТО срещу бивш премьер, чешки премьер, който е бил разследван за корупция. Бивш генерал от НАТО, очевидна позиция проевропейска, про-западни съюзници, а пък Бабиш каза между... Просто сравняваме на европейско и национално ниво двата дебата. Бабиш си позволи да каже между първи и втория тур, че ако той е президент, Чехия няма да се съобрази с член 5 от НАТО. Ако не дай си Боже, се не може той да бъде активиран. Една страна, ако е нападнат, то всички трябва да се обединят в защита на тази страна. Което не е вярно. Не е вярно, защото всички договори, Европейски съюз или НАТО, са правно обвързващи. В този смисъл много от дебатите на национално ниво съдържат факти, които те не са верни. Това не е вярно. Това не може да се случи. Разбрахте. Разбирам те. Господин Готев. Колега Готев. Георги. Слепи, познаваме се толкова рано. На нас това ни е втората война, май след 99-та година в Сърбия. Деси казва, че тук има единодушие, единомислие и обща посока на европейско ниво. И вече в отделните държави членки по друг начин се развиват дебатите. Как това, което се случва в България, рефлектира тук? Ами, първо да ти кажа, че тази война, за разлика от онази, която беше кратка, спомняме си, не се вижда края. Аз вече получих изравнителните сметки и струва скъпо. Живея в малък апартамент. Тук в Брюксел ли? Тук в Брюксел. Да. Над 1000 евро са ми изравнителните сметки. Става въпрос за ток и за газ. Нали, хората тук бяха в началото много, как да кажа, щедри, приемаха бежанци по домовете си, защото в Белгия така се прави. Тук не ги приемат по хотелите, както при нас. Но се оказа, че толкова дълго да живеят по домовете на хората е трудно, ако не и невъзможно. И така настъпи една умора. Върви действително една ескалация в военен план. Като има единодушие в Европейския съюз и в НАТО в посока на това, че не трябва да се допусне Украйна да загуби войната. Дори американските генерали казват, че е трудно да си представим до края на тази година Украйна да освободи цялата си територия. Това е немислимо. Но във всеки случай тази война е много дълга. Тя оказва огромно влияние на икономиката, на европейските политики. Не знаем как ще приключи, при какви условия.
Сега, когато много страни от НАТО взеха решение да изпратят тежко въоръжение, включително тежки танкове, защо изведнъж си промениха мнението? Защото се появи и страх, че Русия може да има много силна контраофанзива. Не дай си Боже да спечели войната. За 2 милиона души. Не дай си Боже да стане немислимото Русия да спечели тази война. Господин Инджов. Момчиле. Приятел ви е, разбира се. И на мен. Момчиле, как тази двойственост на моменти на българската позиция, защото позицията на падналото правителство беше една, след това на служебния кабинет друга, на президент е коренно различна, се приема тук? Ами как се приема? На пръв поглед, нали, това си е наша работа, нали, не се мешат във вътрешните работи. Вече на втори прочит, по определени послания, които изпращат, по определени коментари може някак си да човек да си прави сметка какво казват. Разбира се, те няма пряко ти кажат дай тук оръжие на Украина, или че ако не дадеш оръжие или не гласуваш изпращане на оръжие, ще се случи не знам си какво. Но искам да добавя нещо към колегата, към Жоро, за рефлектирането. Го попита как рефлектира в България на това ставащо от България, наставащо от тук във връзка с войната на Украина. Ами рефлектира с това, че БСП не гласуват резолюциите за Украина. Те не гласуват против, но и не гласуват за. Те или се въздържат, или изобщо не участват в гласуването. И това продължава и БСП една, дори делегацията на БСП в Прогресивния алианс на социалистите, демократите, е един от малкото, които почти цялата една делегация да не подкрепя определени резолюции. След малко ще имаме дискусия с български евродепутати. Сред тях ще има представители на БСП. Ще е интересно, тъй като е имало отсъстващи на последната резолюция за Украина. Всички от БСП отсъстваха. Как би гласувал? Не знам дали са отсъствали. Във всеки случай не участваха в гласуването. За да не участваш в гласуването, не е задължително да си отсъствал. Ти просто можеш да не участваш. Сега, другото, което от последната резолюция, интересното е, че не гласуваха двамата ни консерватори. Ангел Джамбаски и Андрей Слабаков от ВМРО. И за Йохан Кючук се споменава името. Аз лично проверих. Специално на резолюцията за въоръжаването на Украина, той беше, му се наложи да напусне Страсбург, специално неговия случай, аз лично говорих с него. Предния ден обаче гласува за една друга резолюция, т.е. един доклад във връзка с Украина. Така че този случай беше на Йохан Кючук случай. Добре, е по-различен. Разбрах. Не се явявам защитник на никого. Добре, Деси. Две думи към Момчил за оръжията. Момчил каза... Ма на нас никой не ни казва, на нас никой не може да ни каже давайте оръжие или не давайте оръжие. Това от национална компетенция. Те първа Европейския съюз и Европа прави първи стъпки към обща отбрана, но това са най-първите мънички стъпчици. Никой не може да ни каже давайте оръжие или не давайте оръжие. И тук се връщам към началото. Има общо решение. 27 държавни правителствени ръководители са гласували за. После те какво говорят в собствените си страни е друга тема. Друга тема. Сега, говорим си за политическата нестабилност в България. Закономерна или незакономерна. Това е тема на друг анализ, но факт е, че тя ни коства доста пари и загубата на доста пари по плана за възстановяване. Какво подценява София, Деси, първо ти, защото знам, че си приготвила и графики? Какво подценява София? Знаеш ли какво? Останалите 26 държави членки харчат, и то много сериозно вече харчат, тези пресни пари, които Европа вкара в своята икономика, за да я съживи след ковида. Идеята на този план за възстановяване е една. Да се съживи тази европейска икономика, ама как? Ами с пресни пари. И тези пари всъщност идват не просто така да ти дам пари, ама ти ако искаш се съобразявай с моите препоръки към теб, а идеята на плана за възстановяване за всички 27 държави членки е да се направят трудните, много болезнените реформи, които ако ги няма тези пари, няма как да се направят. Колко пари сме изгубили вече? Не мога да ти кажа колко сме изгубили, но колко сме на път да загубим. Трябваше след първия милиард и нещо, които от първия транш, сега ако си изпълнявахме всички траншове, през първото полугодие на 2023-та трябваше да вземем около
730 милиона, 725 милиона, второто полугодие са около 750 милиона. Ние не се движим, ние просто не приемаме тези реформи. Колкото повече се бавим с приемането на реформите, защото това е регламента на правилника, давам ти пари, когато ти си направил реформите, защото този план съществува заради това да се направят трудните и болезнените реформи. Исках да кажа, че стъпката, която ние тръгваме да правим, да предоговаряме, например, ни спира и ни блокира, защото много грешно очакване има у нас, струва ми се. Чакаме нещо Брюксел да каже, ма не Брюксел е на ход. България иска да предоговаря. Другите харчат. Другите 26 харчат и променят мощностите си, например, вече с новите европейски пари. Една от водещите теми тук. На целият този фонд България си е България. Дали използваме парите от плана или не си е наш проблем, както се казва. Но темата, която разтресе парламента още през декември, е свързана с Ева Каили, заместник-председател на парламента и така наречения Катар Гейт. Тази жена се намира в ареста за трешетките право на две свиждания на месец. Докъде може да достигне този скандал? Знаеш ли, Светло, за този скандал много беше говорено. Аз искам да поставя въпроса. Ние сме тук всичките журналисти. Да. Искам да кажа, че ние журналистите имаме вина, че се стигна до такъв грамаден скандал. И аз това го разбрах по един много странен начин. След като скандала гръмна, мисля, че беше 10 декември. Точно 9 е полицейската операция. Да, 10. И всички написахме статии с информацията, която имаше в този момент. Аз написах една коментарна статия, след което започнаха да ме търсят от всички гръцки телевизии, във всеки случай много гръцки телевизии и други гръцки медии искаха да разговарят с мен. Една телевизия изпрати екип, за да ми вземат интервю. Какво ги беше учудило? Ами това, че аз бях открил, че сестрата на Ева Каили е създала мозъчен тръст, който служи за това. Тръста хвали евродепутатката. А евродепутатката осигурява терен и възможности на изява на мозъчния тръст. Конфликт на интереси... Това е неправителствена организация, този мозъчен тръст. Конфликт на интереси 100%. И аз поставям въпроса последния начин. Нали, аз просто трябваха ми 15 минути, като отидах в Twitter акаунта на съответната организация и на евродепутатката, за да видя как те са, нали, хаваджия за бузаджия, като свински черва. Как е възможно гръцките колеги да не са го видяли това нещо? Защото конфликтите, работата на журналистите е да забелязва такива. Аз дори смятам, че български журналисти, ако някой български евродепутат, брат му имаше нещо такова, ми ние отдавна да сме го усетили и да, как да кажа, да... Той... Но скандал е толкова голям, именно защото е имало вмешателство в гласувания, на резолюции, в полза на Катар. Това не е ново, Светлио. Има доказани и доказани. Това твърдението на Белгийската прокуратура. Значи новото са, че се намериха чанти с пари. И чанти с пари, да. Броени дни преди започването на Световното първенство по футбол в Катар, имаше дебат в една от комисиите на Европейския парламент с министъра на труда на Катар. И тя беше във връзка с смъртните случаи, с многото стотици, мисля, че са смъртните случаи на работници, строили стадионите за световното първенство. И точно на този дебат Ева Каили, тогава не ми направи, и на мен не ми направи такова впечатление, но го чух, нали, там нещо с Мотолеви, че няма такова нещо, че Катар е образец. Много редица евродепутати, специално Ева Кали не ме впечатли. Говоря личността Ева Кали. Но няколко евродепутата говориха, че тези нападки са малко прекалени. Че Катар е пример в, спазването на правата на работниците и така нататък. Беше много забавен този дебат. Светлио, ако позволиш, това, което каза Георги за ролята на журналистите, е ултра важно. Ама и в момента мисля, че е жизнено важно за Европейския парламент. Като казвам Европейския парламент и другите европейски институции, защото аз леко се съмнявам, че при три основни европейски институции в Брюксел има, ако не се лъжа в статистиката, господа, кажете, има 25 000 лобисти в Брюксел. 25 000 лобисти в Брюксел. Но това е една почтена професия. Прекрасно. Yeah.
прекрасно, но както е почтена професия, имаше много преди да избухне Катар гейт и да влязат съмненията за Мароко, имаше подобни съмнения за Азербайджан, нали, колеги, ако не се лъжа. Това не е ново. И мисля, че сме го говорили с теб. Има депутати, които взимат подаръци и го декларират. Има депутати, които взимат подаръци и не го декларират. И тук идва ролята на нас, журналистите. Има депутати, които искат да взимат подаръци. Значи, Светло, си взимат. Последно изречение, Жор. Европейския съюз в момента се тресе от страх. Какви още имена ще излязат Скочат. От това разследване, защото разследванията върват. Има и бългийски прокурори, които не се интересуват изобщо от последствията. Просто работят. Ама така трябва да бъде. Съдебната власт е независима. А има и обвинения, които сключиха договор с разследващите, с други прокурори. Да. Излезе името на предишния гръцки комисар. Ако излезе, името на настоящ гръцки комисар, опита показва, че цялата комисия трябва да подава... Пък и да не е гръцки. Както се случи, пък и да не е гръцки. Пък и да не е гръцки. Нещо друго. Едно изречение, момче. Все пак да не забравяме Катар. Целта е Катар да си изчисти имиджа. Защо? Защото Катар е един от потенциалните доставчици на газ, на втечнен природен газ. Нали така? Добре. Има ли такова нещо? Има. Има. Еми ето. Ама има и непотенциални. Мароко. Ролята на Мароко в... Нищо, че се казва Катар гейт. Каква е ролята на Мароко? Те първо ще разбирам. Знаем само връхчето на айсберга. Ма връхченцето. А колко има надолу? Дами и господа, ето, виждате, нашето предаване в Брюксел се случва в много специфичен момент за европейските институции. Аз благодаря на колегите, които наблюдават работата им отблизо. Това 120 минути от студио Агора. Ще се видим след малко.